Пестицид – лидерската компания за производство на качествени семена и биостимулатори за основните полски култури, организира в няколко области работни срещи с зърнопроизводители в навечерието на есенната кампания. Срещи на приятели и съмишленици, с които беше обменен опит и споделени решения за рентабилно производство в контекста на климатичните промени и сложните икономически условия в страната. Сърдечен и откровен беше диалогът и в Русе. Здравейте, аз съм Борис Колев, представител на фирма Пестицид за страната. Намираме се в град Русе, където проведохме поредната ни техническа среща с земеделски производители от региона. За пореден път се радваме на особено голям интерес от тяхна страна, защото на този тип срещи винаги даваме ценни съвети, коментираме ситуацията от жътви, добиви, устойчиви сортове, продукти за растителна защита и, разбира се, качествени семена. На всички вече е известно, че фирма Пестицид е фирма номер 1 по производство на супер качествен посадъчен материал от всички сортове пшеници и ечемици, които са в страната, както на чужди фирми, така и наша собствена селекция. Всяко едно семе излиза от нашата база изключително добре заготвено, почистено, калибрирано и третирано с продукт от гамата ни Extra Force, сложен течен биостимулатор. Тази година третираме с продукта Zenovy Triple. Дозата от 200 мл на 100 кг семена. Заедно с това, нашите семена са третирани и с инсектицид, за да не се нападне от насекоми, докато дойде момента на сеитба, и фунгицид, изключително качествен, който е и втора група, което е по изискванията на екосхемите. Нещо ново, което се появи и тази година. Коментираме ето такива теми, защото само така можем да оцеляваме в тези бързо променящи се и атмосферни и условия от всякакъв друг тип. Трябва винаги да сме много добре информирани, запознати, защото, както е и девиза на нашата фирма, само знаещите срещат успеха. Ако имате затруднения относно избора на най-подходящия сорт за вашите полета, се свързвайте с колегите от цялата страна, които са много добре подготвени и винаги ще ви дадат най-точния съвет. Моят съвет е също, като третирате вашите семена с продукт от гамата Extra Force, тази малка инвестиция винаги се възвръща многократно, защото стимулира покълването и изникването на растението, получаването на добре гарниран посев и много добри добиви с висок качествен показател. На фона на тези непрестанно изменящи се атмосферни условия, използването на биостимулатори е вече нещо задължително, което всеки един добър земеделски производител трябва да прилага на своите култури, както чрез третирането на семена, така и вегетационно, за да се получават максимални резултати с перфектно качество. Тази година процента на третирани полета с наши продукти се увеличи изключително много. Нещо, което за нас е голяма радост, а най-голямата радост беше тази, че самите земеделски производители звъняха да се похвалят каква разлика в добивите са получили от третирани и нетретирани контроли, които аз няма смисъл да ги държа в тайна. На места получените разлики са от порядъка между 80 до 120 кг на декар в полза на третираните контроли.